Коя песен ще пеете, Кристияна? Рече мама да ме жени. На колко се брои песента? Анелия? На 2. Задържаме ли на някой удар или равномерно? Кажи, Деси. Така. А какво хоро играеме на Рече мама да ме жени? Анелия? Пайдушко хоро. Пайдушко хоро. Добре. Коя песен ще пеем? Карафилкия момент. На колко се брои? На 2. На 2. Какво хоро играем? Право хоро. Пускай. Пускай. Какво ще пееме? Мишо? На Мегданя. На колко се брои? На Мегданя се брои на 3. Да държаме на 3. Каква хоро играем?